Здравейте, скъпи приятели! Днес ще ви покажа как ще си приготвя скариди. Понеже количеството не е много голямо, затова ще приготвя с тях и ориз. Така че рецептата ще бъде скариди с ориз. Но първо започваме с почистването на скаридите. Скаридите се почистват, като първо се маха главата. След това се обелват. Не ми се налага често да чиста скариди. Но не е нещо чак толкова. Но все пак внимавам да останат цели. Да не ги разкъсам. След това тук през средата се прави един малък прорез по гръбнака, за да се изкара ето тази черната слузеста жилка. Ето така. Мисля, че съм готов. И пак така, с остър нож, ето е тази черна жилка. Която се маха. И така с всички скариди. Скаридите са почистени и е време за готвене. Котлонът е включен. Масло. В маслото ще пусна тези 3 скидки чесън. И скаридите
не им трябва много, след като се зачервят от едната страна, обръщам. Сега прибавям това количество бяло вино. И докато бялото вино се изпарява, започвам и дава от своят аромат да режа една глава лук. Тук имам два моркова. И морковът е нарязан. Сега една червена шушка. Също ще бъде нарязано на по-дребно. Скаридите са готови. Сега морковчето. И зехтин. Морковчето се позапържи, сега прибавям лука и чушката. Уха е невероятно. Време е за ориза.
Сега наливам една чаша от тази вода и след малко още една и половина. Сега, скъпи приятели, ще сложа черен пипер. Куркума. И сол. Сега, приятели, ще нарежа пресен магданоз и босилек. Ето така. Ще го прибавя към ориза. Така. Това количество вода соев сос. Котлонът вече е изключен. Скаритките отиват при ориза. Слагам под капак и след 10 минутки сме готови за сервиране. Скъпи приятели, това беше моето предложение с скариди с ориз. Благодаря ви, че отново бяхме заедно.
и до нови срещи!